Здравейте, показваме уебсайт на Белисити апартаменти премиум клас комплекс, който има две основни секции. Първоначално, когато се отвори основният уебсайт belicity.com, имаме Sales Department, т.е. продажби, който води линка директно към Sales сайта, който добре го познаваме. Това е Sales сайт, който има основно за цел да продава самите апартаменти и да рекламира самото строителство, предимствата на обекта спрямо собствениците, т.е. като собственик, погледнато от гледна точка на собственика. Той, понеже продава на проект, много голяма част от снимките са качествени 3D визуализации. Докато в Rent Department, другият вебсайт, който сега ще покажем, е целта на тази презентация, в Rent Department частта, който е на друг адрес, реално това е друг вебсайт, rent.belicity.com, имаме реални снимки. Сега ще го отворим него. При него имаме начална страница, която започва с информация за самият комплекс и с две реални снимки, които са в слайд. Може да се остави една. Ние сме избрали тези като визуално най-добре представящи обекта. Защо? Защото няма излишна информация, най-качествено е излязва самата снимка, светлината, отражението, виждаме море, т.е. басейна като синя шир, доста е приятно за снимка, която да запознае клиента от първия момент. Примерно тази, защо? Имаме два шезлонга, които гледат към басейна, имаме симетрия в нея. Тази самата снимка е доста симетрична. В дизайна знаем, че когато има симетрия, това е едно от правилата за добър дизайн. Така че избираме тази, която е или по Fibonacci, или другата, която е симетричната. Затова сме поставили тези две снимки в административния панел. Целта на това видео е да покажем и самия административен панел, как се работи с него. Ето ги слайдър банери. И тук ги имаме тези две снимки. Може да им разменим ситуацията на слайдър банери, можем да деактивираме някои. Едната виждаме, че е с латинското Domus Propria Domus Optima, или можем да поставим някакъв текст. Активиране, деактивиране, редактиране. Това са действията, които работят в слайдера. Специално Sales сайта има само един единствен слайд, т.е. има само една единствена снимка. Скролваме надолу при написан текст, който изключва продажбите, и за разлика не продаваме комплекс А и комплекс 2, а рекламираме галерията и апартаментите, където едното препраща към видовите апартаменти, а другото препраща към галерията, където по-подробно можем да разгледаме самите конкретни предложения. Ето, право на галерията, тук са поставени снимки, за да може да разгледаме екстериора в такъв по-хубав вид. Работи дясно. Всъщност това е технологично подобно. Имаме и типовите апартаменти, които са вторият бутон в това, където можем да изберем примерно те са 3 студио, 2-стаен и 3-стаен, или студио, 1 bed apartment, 2 bed apartment, като самите думички могат да се отредактират от административния панел. Гледаме текстовете. На много места е написано, че снимките са ориентировачни и не ангажират клиента, че това е точно същия апартамент, който ще получи.
Имаме формата за запитване, която се направи допълнително, в която имаме да отбележим брой гости, брой деца, възрастта на децата с уточнение. Всички тези неща са текстове по думи по сайта, които в language файла, в думи по сайта ги има на всеки един от езиците и може, ако искаме тук да добавим някакъв текст, всъщност откоригирайки си думичката по сайта, можем да се откоригираме как тя реално действа. Отиваме на началната страница, за да си я довършим. Отново нямаме нито една 3D визуализация. Всичко е в реални снимки, защото е много по-важно, когато човек идва на почивка, вече да гледа реалните снимки и да вижда реално как е реализиран проекта с предимствата. Тук тези са откоригирани спрямо рентата. Това е примерно тук Call to Action елемент с бутон към резервира и почивка. За типовите апартаменти тук сме написали текст, че снимките, които виждате, са примерни и показват типовия дизайн на имота и възможно различни цветове или малки детайли във всяко отделно помещение да са различни. Имаме за локацията отново подбрани снимки от галерията на началната страница, защото много голяма част от потребителите нямат време да разглеждат подробно галерията. Те искат още като скролнат от първата страница, one pager, както го наричат на запад, едностранична страничка, където да може да види по-важната част от информацията. Вече който желае по-подробно може да се информира и по вътрешна страница, но смисъла на началната страница човек да придобие максимално добра първоначална представа. Имаме сменени контакти за рентата. Сега ще се върнем на горната част, където са резервира и почивка. Ни дава възможност да си избереш директно формата, да избереш примерно двустаен, да си попълниш данните и да го изпратиш. Първоначално е винаги добре да се изтества самата форма за работа, въпреки че е тествана, трябва да се тества и от клиента. Имаме контакти, в която дават както локацията, така и телефонните връзки, като ако някой се интересува от продажби, те са сложени на заден план, да съвсем ясно се вижда, че това е за настаняване, това е за продажби. В апартаменти настаняване имаме списъка с имотите. Те се редактират от началната страница. Ако отидем на обяви за имоти, виждаме именно трите предложения, като можем да отредактираме информацията за тях. Като чекбоксове и като конкретни снимки може да се публикува информация за самите оферти под наем. В началната страница виждаме, че имаме за комплекса предимства, удобства и галерия, които са като вътрешни връзки, примерно. Това директно скролва прави начална страница към удобства, това към предимства и текста. По този начин можем да разгледаме по-подробно самият вебсайт и задължително самият вебсайт за рент, за отдаване под наем и бизнес свързан с отдаване под наем е реализиран в същата корпоративна идентичност, като цветове, основен и комплементарен допълващ, като шрифтове, размери на шрифтове, отстоянията между редовете и отново 4 езиков на английски, български, руски и немски, като се има в предвид, че проекта е международен и голяма част от потребителите биха желали да си получат информацията на своя роден език или този, който е най-близък от тях. Поради тази причина, още от самата начална страница, която разпределя и дава ясно да се разграничат двата бизнеса, рента
и accommodation бизнеса, който е за настаняване, и бизнеса, който е с продажби, като контакти, като информация. Още от самото начало имаме едно разпределение към кой уебсайт клиента може да и желае проявява интерес, като възможността е директно от тук даже да се избере и езика, за да се влезе в съответния сайт на съответния език. За тези, които пък искат бързо телефони, основният уебсайт дава възможност, който е чистият.belici.com, дава възможност посетителя да види директно телефон, имейл или конкретната геолокация с GPS координати и адрес. Въпреки това ние сме направили като линк, за да може директно да бъде отворена при клик. И по този начин се спестява време, не губи време за много зареждане. Един такъв уебсайт доста бързо може човек да вземе бърза информация, вече да чете подробно или да се ориентира към съответния отдел. Ако този бизнес, например, развие трети бизнес, например някакъв център, някакъв допълнителен бизнес, като примерно допълнителен център, медицински или пък туристически, или свързан с това, примерно с някакво надграждане на някаква допълнителна услуга, която е като самостоятелен бизнес, то може тук да се добавят и да се сложат три колони, три бизнеса. Много често клиентите по този начин се разработват и се развиват хоризонтално бизнеси, свързани с даден бранд. Така че, за да няма бъркване, това е планирано още в самото начало, да се раздели уебсайта на два уебсайта, когато стане готов, а първоначалният е лендинг, който има за цел да разпределя потребителя към това, към което той се интересува повече.